Здравейте хора на всички! Преди малко, или не знам дали още се е качило, качвам едно видео и качвам имената на хората, които днес ще снимам с тях видеоклип. Хора, значи ще снимам с сега, който са ми абонатите. И първото ще е Деница, второто ще е Стамен и Стелиан, може би. Защото Стелиан му казва може би, защото има едно нещо и хора Стелиан още не му последва, така че трябва да му поставя Стелиане. Те знаят за кой се отнася Стамен, Стелиан и Деница. И буквално Деница трябва да дойде и Стамен трябва да каже на Стелиан, че да снима с мене. Аз измислих едно видеоклип днес, ще го снимаме, хора. Гледайте. Аре, чао хора! И днес ще го снимам в YouTube канала ми. Ще има много шортсве и големи видеоклипове.